centipede. Здравейте, приятели! Това е епизод 1 на Feed the Beast. Ако се очудвате защо казвам едно, защото без да исках си изтрих URL-да от миналия Feed the Beast, миналия URL, защото им приятел ми го прати, аз изобщо не се усетих, че моя го изтривам и така стана малко фал, но нищо. Не бях снимал доста отдавна, няколко човека ме помолиха и нарочно почнах да играя от начало. Загубих се тук един месец с Feed the Beast, ама няма значение. Какво да ви кажа, ето яко Nether портал, още не съм строил къща нарочно, защото не съм измислил. Най-трудното ми е, че... как ще гръмне лайнара? Дева пичага, така гръмни. Така, ще търся някакви идейка за спаунер. Та ще го кажа. Ако някой има идейка или урок, няма да е лошо да ми го прати или да го снима, ако иска. Точно аз ще питам някой, който така... Не знам мевия сайт. Дали цъка. И така, ето го енчантинг до 30-ката, мисля, че 30-ката. Така, вижте какво намерих днеска. Май бях видял в... Опа, я да легна първо. Май бях видял в едните на... Опа, с столата се навалим. Не стана удобно. И да продължаваме да цъкаме. Ако зацепна, се извинявам, ама... Трябва после погледна на настройките, защото не съм снимал с смисъл. Са при път снимам. И затова казвам. Какво да ви кажа? Намерих тук долу единичен спаунер, там където съм украсен спаунер. И ми харесва. В смисъл, не съм го направил още, ама има време. Рано ми още за спаунери и простоти и там те подобни. Затова... Ето, искам да го видя. То се пада двоен спаунер, обаче... Евил май му го наричаше някакво друго. Май първи епизод, сега ще му ги погледам после, искам да ви в кой епизод беше точно. Това съм го кръстил новото, защото не знаех изобщо какво е първоначално, обаче после видях, че са спаунери. Ето вижте, даже сега някакси ще слова топче, ако имам в мене, имам EX. Махна си меч, как ще си махна меча, бе? Вижте. Двоен спаунер на зомбита, екстра яко парти. Чакай, видите ви кърца тук. Ще прежава някакси, умрях в недъра. Те лайнарчета много силни, бе. Не, че тук долу проверих честовете. Не са от най-интересните неща, ама... Вече не трябва да спамва. Намерихме най-ни бронзови лъпчки, напълно вече го намерих. Намерих също малко лук. Чакайте да видя нещо не съм пропуснал, защото много бързо трябваше да го направя. Да ви попитам това как ще го направя. Евил сайт го показваше някъде или там Евил сайт го показваше. Водата долу ли слизаше тук долу за спаунера, точно ще видя как ще го правя. Защото ще ми е малко трудно, но екстра. Поне двоен спаунер. Ще искам да го погледна и... Какво ли? Още намерих някакво село. Тъпо село. Нищо така ще ги остана. Тъпо село намерих някакво адската насрано, тъпо, грозно. Няма никакви неща. Нищо там печки простоти. Нищо. Така. Това тук още не съм си построил къщата, защото не съм измислил още какво и не съм си събрал нужните материали. Какво ще ви кажа? Местото мисля, че е екстра яко мега. Около мен е вода, което ще го направя всичкото. Така ще го заобиколето тук с... тръстиката, бамбука ли... Това е какво ви кажа в недъра. Какво ви кажа на странното място, ще ви кажа други епизод, ще ходя в недъра малко за голосни прости. Адското по насрано място. Какво честовете ми видите. Малко редстоун съм намерил и така. Николита. Някой ми беше казал, че николита се използва за
Николита се използваше за нещо, ама... За поправяне на айтем или нещо, какво казахте? Ама кое да ви... Я да ги разгледам, тук ги разглеждам това какво е. Ги разглеждам просто. Така, не съм много запознат с Feed the Beast. Ако им някъде нещо грешки или което не знам, казвайте, защото... Така, направих си което това от Gold към Diamond. Чест да ги апгрейдвам, мисля, че по името му трябва да направя един генератор. Май така беше генератор. Да, 611 май беше. 611. Това ето го. Да се прави лесно, ама... Да са някаквите генераторчета обаче. Да, след това ще го направим. Това е еднакво да е. Така, как се правише друго, което да видя? Това ще го гледам, честно казано. Батерията как се правише? Да е. Опа. Тя май се правише малко по-трудното, ама... Копър. Трябва да намеря копър. Аз сега имам това тин... Там тин ингот. Няма значение. Мисля, че такова 2 диаманта съм имам. 29 айран. Умрях един път в недъра, много си изнервих, ама в това е какво да се прави. Тук има малко ротън флеш. Ще го видявам. И да си инчант на някакъв лък искам. На 7 лева, защото съм такъв нисък левел. Ето го, че си не го вижда. Пауър единичка. Направо идеален е. Шегувам се по-точно. Какво ви кажа? Тук надолу ми мината спаунера, който адски е насран. Направо ще го махна. Така готово... Не го махна, бе. Махна съм го. Така, в другия епизод ще хода в недъра, да знаете от сега. Малко приключение ще е. Това ще от мене епизода и чао. Или да ви в кой поджъмпвам още малко на прата пъти. Николита, не знам, в този клип или в миналия бях питал и те казах, че за поправя на айтеми. Обаче те ми казаха, го слагам в инвентара. Опа, аз пък го метнах. Я пробваме с Николита, дали точно така как те го казаха. Казаха да го сложа меча, няма значение къде, и Николита върху него или до него. Обаче няма как май. Нещо такова бяха казали, някаква простоти, ама не знам за какво е. Ако някой знае, да пише долу под коментарите. Скоро си взимам Майнкрафт, сигурно. Но ясно че не мога да си регистрирам боксър името и няма да го... Опа, явно няма да си я взимам сигурно заради това. Макар и ще видим. Добре. Кеф ли ви недър портала? Мен не. Тъп е много. Ама за сега ще така. Айде да си опека айрана. Честно казано, всичко събирам каквото намеря. Опа, нещо лак тук заби. Взимам каквото намеря, не ми пука. После, ако не питам или се заинтересувам се, нека да попечеме малко. Така, аз имам една идейка за къща, ама ще видим. Ето ще я направя. Отдолу ще има нещо като мазе, обаче тук долу ми е мината, затова ще... Ето някъде ще направя. Тук... Optifine няма. Малко гадно, не мога да гледаме далече. Какво да ви кажа? В недъра, ако много псувам, ще сложа някаква музика, защото ще сигурно ще псувам, ако умра. И така. Добре съм с айрана. Още ще сложа да пече. Да пека. И това е. Това от мен е чао. Ще се видим в епизод 2 в недъра. Ядме за онзи World, ама няма значение. Абе, за Jetpack аз само последно да погледна тук, че клипа много... Опа, една Jetpack-а. Какво сбъркахме, бе? То пазарно се пише, боже, колко съм тъп. Jetpack-а се прави лесно, глоустон имам, не умрях. Малето много трудно се прави, бе. Такива батерии, копър, кабел, абе не е чак толкова трудно да има.
Значи не е чак толкова трудно. Колко да смисъл ми хубаво, това е, аре, затварям, по-точно спирам клипа и това е чао, аре.